Кандидатът за президент от политическа партия ГЕРБ Росен Плевнелиев и кандидатът за кмет на община Казанлък Галина Стоянова се срещнаха с част от работещите и ръководството на едно от най-големите предприятия в България – Арсенал АД. Аз съм от тези министри, които обещават само възможното, сподели пред арсеналци кандидатът за президент Росен Плевнелиев. Той допълни, че е привърженик на прагматичната политика, а не на високопарните думи. Президентската институция е голяма част от имиджа на България, а той се гради с последователната работа на всеки един от нас. Плевнелиев е първият кандидат за президент от демократичната история на България, който се среща с колектива на Арсенал. Той не поднесе обещания, а намери много последователи. Вече знаете, че ние изповядваме един нов тип политика. Това е политика, която... Виждате, благодаря много. Която вие виждате и конкретните доказателства и ефекта от нея в последните две години. Ние искаме да постигаме конкретен напредък по проекти, които са важни за регионите, за държавата. Ние искаме да работим в интерес на обществото и на хората. Затова, излизайки извън възокопарните думи и лозунги, още от първия ден правителството, за което аз работя, министерството, което управлявах, възприе съвсем нов подход. Ясно дефинира национални приоритети, постигане на конкретни, измерими резултати чрез денонощен труд по тях. Това е със сигурност една голяма част от рецептата за успех. България в последните две години постигна много, европейското доверие е на много по-високо ниво, отколкото беше преди две години. Няма как да не се гордея от добрите думи, които чухме от канцлера Меркел. Темата с еврофондовете вече не стои на дневен ред. Тоест тук България показва директно, спазваме правилата, имаме устойчива концепция, модернизираме държавата в интерес на нейната икономика и хората. Всичко това трябва да се случи и в Казанлък със силната подкрепа на правителството и президента, сподели кандидатът за кмет Галина Стоянова. Казанлък наистина трябва да напредне ускорено и аз много се радвам, че Казанлък е в центъра на вниманието на правителството и днешното посещение на господин Плевнелиев още веднъж го доказва. Мога да ви гарантирам също така, че промененият подход ще го видите и в следващите проекти, които ще се подготвят от община Казанлък и които ще получат своето национално финансиране и хоризонт. Ние дадахме около 500 000 лева, за да може община Казанлък с един широк обществен дебат и сме горди от подхода, който тук виждаме, да дефинира своите приоритети за така наречен интегриран план за развитие. Кое е важно? Къде е потенциала и къде може община Казанлък да получи възможно най-голямо развитие? Очакваме до средата на 2012 година под ръководството на кмета и на университета, на хората, които имат какво да кажат, да изготвите своите приоритети. Така както и държавата ще го направи в рамките на интегрирания план за развитие. В разговорът си с работещите в Арсенал, бившият министър и кандидат за президент Росен Плевнелиев съобщи, че до 9 месеца ще бъде дадено строително разрешение за изграждането на тунелът под Шипка.